motor de cubra, hein? Започва. След всеки момент. Всеки момент. Няма промени това състава. И моя е Велко влезна. Така ли? Да. Къде е Велко? Велико. Кой се знае? Петко мина централен нападател. Кой верно излезна? А, никой не е излезала. Да, само че, само Петко, а не, Миро излезе, Миро. Това денес ли е? Да. Това че ще го държа тригера. Много е бърз. Come on!
кой беше? Не знам. Кой? Синяча да? Да. Не знам. Що какво? Защото нещо ми махаше май. Насам ли? Да. Добро пъти. Нямаше някакви върховици.
Ты где один назад? Точно не вынимаю. Кто не выливает? Майя, кто не Ну, я поясню. Tenhora a casa de tua. Tenhora a casa de tua. Thank you.
Allez, putain. Allez, putain. Thank you.
моля. Сините камъни май. Нека пак фул от контроли. Като миналата събота. Кои? Сините. Де я знам? Сигурно ще бият. Кой? Че как? Да. Тя... На... След наша. То рано. Два и половина. Ма аз съм към тях. Аз съм към 17-те. Моля?
Минаха преди малко. Един ден дойде от Ботев. Знам. Пак заваля. Може.